В офиса на НАП в Русе започва разпространението на брошурата «Здравно осигуряване на самоосигуряващи се». В нея е пояснено кой плаща сам вноските си за здраве, как се изчисляват дължимите суми за тях, в какъв срок и къде се внасят. Подробно е обяснено кога се губят здравноосигурителните права и как могат да бъдат възстановени. Препоръчвам и на русинци да се запознаят с съдържанието на брошурата и да уредят възможно по-скоро евентуалните си пропуски, за да се спестят значителни финансови средства за тая цел, заради промените в законодателството, които влизат в сила през следващата година. След 1 януари 2016 прекъснатите здравноосигурителни права на гражданите ще се възстановяват при условие, че заплатят всички дължими здравноосигурителни вноски за последните 5 години, а не както е досега 3. Така, например, ако човек, който сам внася вноските си за здраве и е с прекъснати здравноосигурителни права, и ако пожелая да ги възстанови през февруари 2016 година, ще трябва да плати вноски за периода от 1 януари 2011 до 31 декември 2015. Трябва да се има предвид също, че когато задължението за внасяне на осигурителните вноски е на работодателя или на друго лице, невнасянето на осигурителните вноски не лишава осигуреното лице от неговите права. Гражданите могат да направят справка за здравноосигурителния си статус, както и да проверят периодите, за които им листват здравноосигурителни вноски чрез електронната услуга на НАП.